колко съм си спал. Ето тук някакво кръстовище и там трябва да намерим пътека. Мичо, ти на работа ли си? Да. Как ще спукаме? Дай на помпа, най. Камъче ли? Много бързо успяхме да пушим. Ма да бе, ние не сме карали, какво става бе? Чакайте, че... Дайте първо авария. Трета бе, брат. Къде се окупах? А къде сме? Никой не знае. Ето тук сега да видят момчета каква е истинска седалка. Това е седалка. Меки човек се праща. И сега качваш моточетката отзад на мотора. И я водиш гората. Я стъпи за малко да покажем колко е там. Показали ви? О! И ето звездата от миналата година се задава. То на клипче, не? Така че сега си правете каквото е така, да не сеса. Вибухме само имаше вдясно няколко пътеки нагоре такива. Влезни! Казаха ме снимка. Бача, ето! Джиповете ел тук и нагоре.
Той изкарава се, аз дясната не мога. Да ви видя коя ще идвате към къща. Не знам. До вечер. Да. Добре. Айде.